Ето сега пръскаме си филмонче. Това е спълнен разтвор. Така, сега го слагаме. Наместваш си го горе-долу. Сега тук идеята е да го закрепиме с водичка. Ето кое е в тази част. Само ламарината, без фара. Само за ламарината. За калника. Пръскаме водичка и на самото поле да отнеме запълнения разтвор. Всичко сме го закрепили. Сега тук на крайчето, да му е по-удобно, пак пръскаме с водичка, за да си го закрепиме. Виж, сега си го издърпваме. Идеята е тук да не е хлабаво също, да не се разцепи лепилото. Виж как го издърпва и си го захваща. Сега ако брои до 5 и го остави така, фолиото ще си остане там. И лека по лека започва да избутва остатъчния запълнен разтвор. Това трябва да се получи. Ето. Сега малко пресено, без разцепено лепило, идеално става. И сега само изрязваме. Сега в случая може да се цепне тук. После е тук, отвън, за да може да се махне напрежението, защото тук в момента надига. Виж какво напрежение има. Както и ето ако се сцепи с ножа отвън. И ето тук. И тук автоматично се маха напрежението и ще може да се залепи. Сега го натискаме 5 пъти, най-вероятно няма да се залепи. Идеята е да освободиме напрежението и да го притиснем. Може и с водичка. Както и тук. Така ще го разлепваме. Ето колко долу пръскаме водичка, ето то даже само стана. И автоматично лепка. Сега ако си го минем така и залепваме.